И здравейте, приятели, добре дошли в днешното видео. В днешното видео ще дигаме голд на 1000 купи и ако можем ще се опитаме също и биби. Надяваме се тази поредица да ви хареса. Ако ви хареса, дайте един палец, абонирайте се за канала с камбанка и е време да започваме. Чакай само да го сменим надолу. Айде. Брат, те си изплаши. Така. Аз допреди малко загрях с Пайпер почти на 1200 купи, така че... Где ми тази кутия горе? Аз вече се пих. На мене? Еди? И точно ме клъцна. Бегай. Кенджи, бегай бе, Кире. Умре. Отдолу те На притиска. къде да бегаме, брат? Казах ти, трябваше надолу ляво, ама карай. Сега ще дръж 5 секунди и ще спална и аз си имам щит и ще заобиколя. Чакай, стой. Тя направо... Браво, Денка. Ясно, първата игра ясно, че няма да стане нищо с нея. Няма. Трябваше да минаш по-рано надолу наляво. Карай сам. Дай от на... Брат, Биби не е много хубаво за това мап, защото тук всичко е задалечно. Той Кенджи е много добър, ама смачка. Защото много е опнат брат с този хил. Вземи тако че долу. Да, ако мен не ме вземат мъртво. Идвам тогава, пази се. Това на къде тръгна такъв? Беге то. Какво? Еле! Аз то не го знам какво прави даже. Кенджи при мен. Умно решение. Може да го убия с балончета, ама нищо. Давай, Едгар тук. Внимай отдолу. Още един смачках. И аз съм и ме смачкаха на 52 съм умрех. Нема то в пини си И е там мен не като. смътка. Не бе, 11 си мога да живееш, дръж 10 секунди. Типа избра баш най-трудният герой. Мисля, не най-труден, обаче не е толкова лесен от закачване на 1000. Всички са надолу, тук няма никой. То, ман, браво! Един го убих. Айде, подох ти го. Так. То пък го домнах чисто леко. 1700 само му набих. Пък къде го пусна този пауър? Дръж 10 секунди, хилни 10 секунди. Няма да къде вземем тази красива тека. Нищо второ. Тук ще режеме най-вероятно. Ще видим. Ако не, ще го разделим на части това цялото нещо. Може да е една поредица. Дай реди. Значи видеото някъде около 12 минути трябва да стане. Да знаеш. Макс 15 трябва. Няма потвърждение. Помни, че 12 минути е средно да се гледа. Аре бе, играй. Ей, Кире. Падна реферата. Ей, Кире! Тук съм, бе. Къде отиде? Саботираш? Тук съм, бе. Къде отиде? Мен някакъв там... Кой ли беше къв ме уби? Ми аз се сбих и като видях, че умре, направо се върнах. Иначе Аз съм тук. Тя си ги скацках. Даже те брах и пауър и го фърлих и него. Ей, виж са, тази Джанет без да очаква какво се случва. Един гаджет бърз. Корола на едно. Бега от тук. Ти си бърз, аз не мога да те настъпя. Иначе, стери ги разсева и тя ще бегам. Дръж ги.
О, О, те са в центъра ли бе? Какво успихме да би 4500? Много пискано. няма що да направя. Не горе ще много пие. Дръж, аз се раждам. Още ги да се сбият, ако не. Как да ги остакат? Ние сме приклещени, те не са. Те могат да избегат все от некъде. Чакай. Чакай, я ти просто изстрелваш по тек. Ама не, добре бе, като вижте, ти летнали граната, че от мене бе. И сам нашето ама Не. Добре, добре. това няма смисъл, той ми наби. Фу. 6000 враг. Добре, къса Добре. победа. Денка, тук, сега тук ще ги пускаме вече, видята. Там къде чакаме ще ги режем. Да бе. Че ми лъгна малко. Вземи тази. Аз Да, ръскам гел. Нимай да не те убият. Не, убихаме вече. От брат, къде го вай този рейндж, бе? Бегай, ама сега кой към мене, бе? Бегай! 10 секунди. Скри се, ако трябва там отзад. Нямаше никакво... Ти на къде ще избегаш? Сега ще го мислим. Излезни по-напред излезни. Не на там, бе, викам ти по-напред, бе, Кира. Значи, нищо не чуваш. Нема, тук ще държим. Так. Добре? Ти имаш и пауър, мен нямаш. Немай. Не, имам. Нямаш смисъл, не си. Нямаш, аз ще да умра. И не ще да заобиклиш. Не сега, не се би с това. Дрич. Брат, нещо ми накъсна. Дай надолу. Ти си много по-бърз от мен, мен ме хвана зоната. И тук се забиваме в този и кемпим. Как ставам шоудаун, ръшкаме? Не, направо аз викам да умираме, то няма смисъл. Тук надолу само и... Па мога да убия никой, не се знае. Абе, сега за 2 купи напред-назад няма смисъл. Ай, влизай в зоната. Излизай на тук. Добре, още една последна игра правим, сигурно не е вероятно. Що? Видеото ще стане едно дълго. Въпреки ти не ще кътнем до некъде, ама... Да, още слетавам с това. След това ще видим колко стане. Ние имаме да кътнем, на мен ми е 9 минути, да гледай го по моето, не по твоето. За сега ще е 6 минути, ви. Защо ще кътваме 3? Няма откъде ги съберем 3 минути. Има. От какво? Аз веднага го почнах... Там да чакаме да ни. Аз веднага го почнах като такова. Като ти казах. Дай си бегам от тия. Идвам. Ева, дай излезам от центъра, че ще ви накрая наши ни убият. Първо има тук. Чакай. Едгар. Давай. Едно. Ням рейнджо. Няма случай. Тук. Еле. Какво правиш, бе? Ха-ха. Тук не сме ги преклещили тия мисча. Ама и там горе дясно има в този храст мисче хора. Внимай. Да. Дед. Може. Трябваше мога да го тауъра, бе. Ма трябваше тауъра да го хитнеш това от другия. Ти ги винаги пукаш на криво то. Аз пукнах то, къде теб терашна. Да, ма трябваше да фанеш и фанга, ти го аутоим да направо. Иначе аз нямам много батерия, имам 46. Трябва малко да си даря телефон.
Така. Ай, последна игра. Видиш, доста повече части. Не, ние ще играем и извън това. Може би останалото ще го качим на шорт. Аз съм дете Едгара мен. Той Едгар като ми скочи, няма що да направя. Не стях, бе, брат. Чо не го блъснах? Ай, дай да приключим друг път. Приятели, това от нещото видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте по един палец, абонирайте се за канала Скамбанка, напишете готен коментар. Чао и до нови срещи!